Здравейте от Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Видима. Това е вана душ смесител от серията Видима SevaFlow. Сега ще ви покажем отблизо как изглежда самият артикул. Нарича се вана душ смесител, тъй като е комплектован с чучур, има и автоматичен превключвател. Ето така изглежда самия смесител като дизайн. Виждате, в него преобладават облите форми. Масивен артикул, изработен е от месинг. Покритието е стандартното Chrominox покритие, присъщо за смесителите. Посредством движението на ръкохватката се задава силата на струята и температурата на водата, като тя първо потича през аератора на чучура, поставен в долния му край, а при издърпване на самия превключвател струята започва да тече. Ето тук, това е частта, в която се връзва шлауха към ръчния душ. Като смесителят може да бъде комбиниран с всякакви варианти на ръчни душове. Присъединяването за шлауха е стандартно, а самия ръчен душ може да бъде поставен независимо дали на обикновен окачвач, дали на тръбно окачване. Разбира се, този смесител може да бъде използван и за тръбно окачване с пита, цял комплект. Тук отгоре е поставен логото на производителя, виждате, Видима. Един хубав семпъл артикул, позициониран в добрата ценова гама на производителя, изключително масивен, добра изработка, което го прави често и добър избор. Към серията се предлагат и смесители за мивка, така че да може да бъде добре комплектован и да бъде направено добро съчетание, завършена визия в банята. Ще го покажем отново и в този план. Един чудесен артикул. За повече информация и възможности за избор посетете Geraka.com.